Ние продължаваме с програмата напред, тя включва полуфинали. Това са срещите в тежка категория плюс 80 кг в първата среща тук на ринга. Искам да поканя състезателя в червения, но ще ви моля да го посрещне с аплодисменти. Тодор Тодоров. Негов съперник е в синия дъл, който очаква всеки момент на ринга. Петър Вълков. Ево това да ще разходи. Така, понякога път по-интересно и появяването на самите състезатели за самата среща, доста интересни приеми, да, видяхте. Как се появява Петър Вълков, мисля, че обаче няма да му е много весело сега срещу един от най-интелигентните бойци, много сигурно от спортния клуб и Варна. Тук някакъв прогноза, господин Азелов? Не знам какво да кажа, но мисля, че в първите минути напор от страна на Петър ще... След това мисля, че предимството е на това, докато позна неговите качества. Но все пак да видим. Двамата най-тежки участници на всички проблеми. Да видим дали масата ще се окаже решаваща тук или техниката. При по-динамичната игра, която налага Петър, при това ще се получава едно затруднение. Малко се подкрива, ето както и сега е това. Много хазартно тръгна напред Петър Вълков, мисля, че може да бъде наказан. Ако бъде по... Да, е прикрит така и прекалено пластичен за тази маса, която има. Все пак, вече сме ниво полуфинал при най-тежките, така че всеки трябва да покаже най-доброто от себе си. Мисля, че тук някой, който сгреши, той ще се бъде. Еднакво поведение показват от двамата. Трябва да влизат на една размяна. А може и да ще сте по-удърства, че се решаваш, ако се стигне до 3 рунда. И все пак, малко амбициозен е Петър Вълков. Точно има един проблем има при Тодор, че се открива главата. Това е интересен удар сега беше. Рядко го наблюдаваме. Но морално се поизморих едно. Не, аз мисля, че малкият не се е уморил тук. Малкият казвам на Петър. Да, Петър е малък. Поздравих се, разбира се, така на сега. Сега така един сравнително тежка категория, добър първи. Тая динамика, която Петър вади, може да изиграе лоша шега на точно с някой случайен удар, понеже Петър се получава откриване на брадата при динамичната размяна на удари. Тук Петър е по-пребран, по-преведен, така е покрит. Това означава ли, че не трябва да влиза да размяна? Той ще трябва да внимава при тази размяна. Трябва да бъде малко според мен е по-комплектован така. По-пребран. И двамата като че малко използват краката. Всички категории така. Баланса, запазването на баланса играе роля върху ритниците. Така, начало на втори рунд, първи полуфинал. При най-тежките категории над 81 кг, уважаеми зрители, наблюдавате пряко по СО, начало на 2008. Интересен момент в червения гъл, той да има спортни клуб, срещу него Петър Вълков от ЗЕВ.
Да припомните пак, че пък новой Петър Волков остави своя съответник още в първия. Ако много премерено, да. Сега тук много бързо се възстановява Петър, много бързо. Изненадващо за неговите играе. Така като решаваме, да. това е случилица, че човек кога да начисти и как да го направи, ако го отива Петър Волков, как? И финалистите горе, ако се потърсили програма, по-малко в спортни клубки, показва, че освен, че е много интелигентен като стил на игра, когато трябва, може и да натисне и да бъде по-агресивен. Така че той първият финалист при най-тежките на Ичигеки България 2008. Още един мач. Завършил предсрочно. Тодор Тодоров в червения ъгъл. И вашите аплодисменти за него. И Петър Волков в синия ъгъл. Аплодисменти за него. Следващото решение то е видно. Победител с нокаут Тодор Тодоров.